Хайде да ги направим тези пържолки, все пак, че мисля, че това може да е доста есенциално. Някой може да реши да си направи, защото в крайна сметка вярвам, че доста хора започват сега да си готвят. Смисъл. Аз познавам много мъже, които започват на 40, пък и жени на много късна възраст, така че 20-30. Ето така изглеждат пържолките съвсем базисно. Са в малко повод в сосче. Много важно, нарязваме ги много добре на тъничко, и ако има някоя по-дебела до тази, примерно, вече тя трябва да бъде много наситно набраздена, така да се каже, много пъти, с чукче може да се начука и така нататък. Първото нещо, най-важно е солта. Някои не слагат при процеса на приготвяне, след това и от двете страни. Аз говоря в едно нормално домакинство, всеки може да се го приготви така. Малко черен пипер, малко риган. Супер важно и задължително лимон. Това много хора не го правят, не знам защо. Изключително важно е в мариноването и подготовката на подобен вид ядене, особено на месо, да се слага лимон и или оцет, след което ги обръщаме. Да се попият хубаво. По принцип не е задължително, понеже аз вече не пия алкохол изобщо. Можем да сложим малко алкохол, защото за пореден път трешките пържолки не са най-крехкото месо. Жилави са относително, е хубаво много добре да се приготвят, за да могат да са крехички. От тук нататък чакаме известно време. Захлупваме, аз лично ще си сложа най-вероятно и лютичко след малко. И после вече ги пускаме, правят се и стават уникални. Благодаря ви, гладни в София, до скоро!